Нека поздравим тази вечер днескашното парти за всичките тази вечер. Също да поздравим за днескашните празници цялата компания, която все още чакаме, за Любака, за Френча, не за мен естествено, за Елянката, за Битлеш и за цялата компания. Тази вечер ще има много штуро парти в квартирата така... Забрах как се казваш, ще излъжа. Тази вечер ще дигнем много штур купон и ще чакаме новата година с нетърпение. Ще гърмим с пищови, автомати, калашници и за Елянката за фотографа много естествено. Това е което мога да ви кажа. Ами, благодаря на днеска и ще се чуем по-късно. Goodbye!